Здравейте, вие сте с предаването Без формат. Водата, най-голямото богатство на България, е темата ни днес. Според пророчицата Ванга, по-ценно от златото на България са нейните води. Приписват и думите «Затваряйте в буркани не компоти, а вода». В студиото ни гостува професор Бойко Рангелов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Колко е богата на води България? Отговорът ще учуди всички. Най-богатата страна в света по разнообразни води. Втора в света по запаси на минерални води. Днес аз предлагам да говорим само за минералните води на България, защото ако влезем в другата тема на водоснабдяване и канализация, там батака е такъв, че аз изобщо не искам да се бъркам в тази област. Но минералните води на България са едно изумително богатство. И тук е в пълна сила трансформацията на поговорката «Вода гази, жаден ходи». Аз бих казал, бих перефразирал това в «Злато гази, беден ходи». Защото наистина това, което е казала и пророчицата Ванга, май ще се окаже за пореден път истината, която ние се сблъскваме постепенно във времето с нея. Защото наистина минералните води като богатство на България са неизмерими. В България има над 700 източника на минерални води. От тях в експлоатация под формата на спа, бани и за лечение и други подобни са около 50. И от тях 15 са лицензирани за бутилиране и за консумация. Вие представяте ли си от този порядък по-малко 10% ние използваме нашето злато, което наистина е такова. Като студенти, аз за първи път се сблъсках с темата минерални води на България. Имахме един преподавател по хидрогеология, на който по студентски му викахме водния дух. Беше един изключително симпатичен човек, който с истинска жар разказваше за това колко богата и с какви води е богата България. И от него съм чувал, че в България има целия спектър от лечебни и питейни минерални води. Нещо, което не се среща никъде другаде по света. Никъде другаде. Освен това, там по класификациите, които правят специалистите, водите ни биват термални, термоминерални, хипертермални, епитермални, не знам си още какви, няма смисъл да разказвам всичко това. И по химически състав биват карбонатни, сулфатни, сулфатно-карбонатни, магнезиево-карбонатни, не знам си още какви. И всичко това е застъпено на територията на страната ни в огромни количества, в неимоверни количества. Така най-фрапиращия пример за чужденците, които идват тук и мои колеги, които аз съм развеждал и София, да им показвам старините на града, остават вцепенени от това, което виждат, което се вижда край Централна баня София. Там водата тече на излив, термоминерална вода, нискоминерализирана, алкална, което значи изключително лечебна за храносмилателната ни система. Аз пия от тази вода повече от 50 години, защото тя е, освен че е много вкусна, е и изключително полезна за консумация, защото е нискоминерализирана. Не е както да речем тук в Хасковско с високоминерализираните води. Тя е нискоминерализирана и по този начин прочиства организма непрекъснато, когато вие пиете от нея. Това, че тя е на самоизлив и тече, ей така, вцепенява чужденците. Те казват как може такова богатство, вие го пилеете, защо някой не сложи кранчета, поне когато се налива да е отворена, пък нощем да е затворена, за да се пести. България не обича да пести богатствата си. Той разхищава се едно, природата му е дала нещо за винаги и то ще бъде така във веки веков. Аз си спомням, че като деца София не беше централно топлоснабдена. Ние нямахме бани в къщите си. Летно време имаше един казан на двора, който се затопляше, един варел на двора, който се затопляше от слънцето и там се къпехме. Зимно време обаче
нямаше слънце, нямаше... Баща ми ме водеше на баня в Централна баня София. Там беше истински празник за нас, защото имаше басейн, вътре играехме, скачахме. Освен това имаше съвсем близо до нас в Лозенец, Централна баня Лозенец. И там ходехме много по-често, отколкото в Централна баня. Изобщо София, само Софийското поле, има над 40 минерални извора, някои от тях в експлоатация, някои вече затлачени, задръстени, останали без да се експлоатират. Такова разхищение на национално богатство не е регистрирано никъде по света. Изисква се нещо съвсем малко. Беше подета кампания от професор Вили Лилков от нашия университет за активизация на Софийска община, или как да кажа, малко, да обърне малко внимание, малко повече внимание на тия 40 източника на минерални води, да активира сондажите, които достигат. Софийска минерална вода, между впрочем, извира от дълбочина от около 700 метра, поради това и температурата е около 30 градуса. И изобщо, ако всичко това бъде пуснато в експлоатация, то е едно невероятно богатство. И още нещо. Няколко монополиста са захванали бутилирането на тия води в България и не допускат никой друг. Нищо не се изисква, освен малко, как да кажем, законодателни промени, да се отпусне малко българина, да му се даде малко свобода, всеки от нас, ако иска да си създаде едно малко предприятие и да произвежда бутилирана минерална вода. Аз съм сигурен, че тя е напълно конкурентно способна и на френските Evian, които като си поръчате една бутилка в ресторанта ви взимат 5 лева, за малка бутилчица, и на Карлови Вари, където пък там лечението в басейните на Карлови Вари струва не знам какви пари. Идете в Будапешта. Този град доби популярност последните десетилетия заради това, че направи огромна централна баня с басейн в средата на града. По 3 милиона туристи на година ходят, за да се къпат там. Какво струва това като инвестиция? Сигурно се изплаща за една година. А ако се отпусне българина малко повече да може да ползва това богатство за общо благо, пък и за своето благо, това би било нещо, което си струва, защото оказва се, че потенциалният капацитет на минералните води в България е 132 милиарда лева на година. Ако всички води се експлоатират така, както се експлоатират тези, за които вече споменахме, че подлежат на експлоатация. Това е малко повече от нашия годишен бюджет, нали така? При наличието на цялата тази информация, защо не се използват нашите минерални води тогава? Какво е вашето обяснение? Не, те се използват. Пълният капацитет. Не, пълният капацитет не се използва и аз нямам отговор за това, защо никой не предприема мерки да се използва това. Давам пример. Какво се прави в другите страни? Преди няколко години бяхме в Япония с един мой приятел. Япония, между впрочем, е втората по богатство минерални води в света. На първо място стои Исландия. И в Исландия съм бил, и в Япония съм бил. В Исландия минералните води ги ползват за производство на геотермална енергия. Правят ток от това. Това не е толкова проста работа, но те нямат друг ресурс и ползват това, което природата им е дала. Тъй като там има много вулкани, там има и ледници, и вали непрекъснато, тези води се подгряват от вулканската активност и са под формата на минерални извори, които обаче са еднотипни. Да, те са огромни по количество, но са еднотипни. От химическия състав на вулканите, които са еднотипни там, самата вода също е еднотипна. Ползват я за производство на електроенергия основно, но като идете в Хелсинки, на всяка втора крачка има публични бани, където влизаш вътре, преобличаш се без пари. Не струва нищо това. Без пари е. И влизаш в открит басейн. Там за първи път през живота ми съм стоял в топла водичка и отгоре върху мен е валял сняг. Такова шоу друг път не ми се е случило през живота. Говорих за Япония. Същата история. Япония, тъй като е много активна
с вулкани страна, отново има огромно количество минерални извори. Там пък нещата са още по, как да кажа, традиционно опростени. Там бяхме в остров Хокайдо, край вулкана Усо, действащ активен вулкан, който ние се интересувахме да заснемем там. Долу в подножието се намираше една баня, където срещу минимална сума всички се къпят заедно. Мъже, жени, няма разделение, при това са напълно голи. На японците това не им прави впечатление, това се смята за нещо, което е здравословно и край. Няма еротика, няма подсъзнателни такива изпълнения. Изкъпват се, стоят определено време във водата, то не е неограничено, защото рискувате да получите и някои осложнения. Излизате си. Тук у нас това, че има странични ефекти, аз го изпитах на пчелин. Отидахме там на едно спа и понеже беше много приятно отново под открито небе, аз стоях доста дълго време в басейна, през нощта щях да загина от болки в ставите. Изглежда се бях претоплил, така да се каже. Така че, това е наука, и то сериозна наука. Това са пари, и то носещи високи печалби. Това е здраве, което е най-важното в тази схема, и тук няма да забравя и да напомня за това, че Константин Велики, 3 век, 4 век след новата ера, има любимия си град Сердика, където всяко лято той стои по няколко месеца, за да се лекува във водите на Софийското поле. Това играе роля и при свикването на Сердикийския църковен събор, този събор, който разделя църквата на източно православие и католицизъм. Там поповете, които идват и правят този събор, също се ползват от благата на минералните води по това време, които бликат в Софийското поле. И сега, ако идете в черквата Свети Георги, в центъра, при Ларгото на София, ще видите хипокауси, места, където са се топлели римляните. Римляните, между впрочем, са били най-големите почитатели на минералните води навсякъде по света. Спомнете си римска баня на Станислав Стратиев. Та цялата тази история се върти около това, че те са си давали сметка, че освен здраве, това е място за общуване. Вярно, жени не са пускали, но всичко е до въпрос на национално мислене и традиция. Каква е спецификата на това място, на което живеем, че е толкова разнообразно на води? Има много ясно обяснение за това. Първо, в Южна България почти всички източници на минерални води са на самоизлив, т.е. водите излизат сами върху земната повърхност. В Северна България, поради големия слой седименти, обикновено минералните източници са следствие на сондажи, които стигат до около 200-300 метра дълбочина и оттам вадат топлата водичка. Основната причина да имаме такова изобилие и разнообразие на минерални води в България е сложния геоложки строеж. Ние имаме скали с всякакви възрасти тук на територията на страната, с всякакви тектонски характеристики. Знаете, Южна България е по-активна, стават повече земетресения, Северна България е по-спокойна, стават по-малко трусове. И грандиозното разнообразие от различни структури, различни скали и различни геодинамични условия са трите фактора, които гарантират това огромно изобилие на минерални води в страната ни и слава Богу, че го има. Какво още е важно да знаем за нашето водно богатство? Толкова много неща има, които просто трябва да бъдат повече популяризирани. Ето тук в Хасковския район има хасковски минерални бани. Оказва се, че те са едно от трите или четири места в света, които лекуват болест на Бюргер. Кой го знае това? Аз погледнах в Уикипедия. Какво пише за хасковски минерални бани? Изобщо каква е рекламата на този наистина феноменален извор? Оказва се, че има пет реда с три изречения, които казват, еди каква си хипоминерална вода с 57 градуса температура и лекуват болести на опорно-двигателния апарат и болестта на Бюргер. Това е всичко. Що не прочетете рекламата на Карлови Вари, какво има и какво лекуват там?
Това е отново нашето нихилистично отношение към богатствата, които имаме и които могат да ни позлатят без никакви особени усилия. Аз не мога да разбера защо никой не използва това богатство, което Господ ни е дал, природата ни е дала. Ние седиме и се чудиме как, какво, защо. Имаме радиоактивни води. Това са наречен и момин проход. На мен там не ми е добре. Аз изкарах на момин проход една седмица и щях да умра от високо кръвно налягане. Радиоактивността там не ми действаше добре. Но когато ида на Хисаря, където баба ми ме водеше едно време, там беше прекрасно. Римските камили, които се виждат и са символ на град Хисария, са от времето на римляните. Те точно са знаели, че това е едно много полезно място и лекува какво ли не, като се почне от женско безплодие и се стигне до бъбречни и стомашно-чревни заболявания. Изобщо такова богатство на разнообразни всякакви видове минерални води, които лекуват всичко, което наистина може ли да се сети човек. Наистина ли са... имат силата да лекуват всичко? Аз не знам дали лекуват всичко, но всичко, което се лекува чрез такава терапия, водна терапия, може да бъде направено в България. Дали това лекува рак? Едва ли, не съм сигурен. Но това, че помага за всякакви видове заболявания и че това древните хора са го знаели отлично, още от траките, след това през римляните, турците правят всички хамами, тук и те общо взето доста почтително се отнасят към минералните води. Не забравяме, че някои от минералните води са следствие на земетръси, например. Изворът на Овча къпел в София се активизира по време на земетресението от 1858 година. До този момент там е блато, където хората от селата поят овците си. След труса, който е с магнитуд около 6,5-7, там избликва вода като фонтан с височина 10 метра и след това продължава да е активен, тъй до ден днешен. Бяха го забатачили, сега гледам, че Княжевци са активизирали идеята да се пусне отново княжеската баня на извора Овча купел. Изобщо наистина подобни, как да кажа, богатства са нещо неизмеримо, което ние сами не си ценим. Защо? Сега ще се опитам да разкажа една история. Защо? Говориме до тук за минералните води. Много повече в България има изворни води. Изворчета, които навсякъде по планините си бликат и си носят ручейчета, рекички и всичко останало. Защо не ползваме изворните води, освен Девинския извор? Аз не мога да отговоря на това, но имам следния случай, следната история. Попаднах преди година-две, може би, не си спомням точно, в село Орехово. Село Орехово се намира в сърцето на Родопите, до Хвойна, което е по-популярно селище. И там един човек на име Емил Тихолов служил или служител на фармацевтични лаборатории на времето, по време преди революцията, така да се каже. След революцията остава без работа. И се чуди как да се прехранва човек. Във всеки случай доста добър химик и с опит. Оглежда се, има някакви спестени парички, минимални количества и закупува една къща и едно место в Орехово. Защото в двора на тази къща има две изворчета, които си бликат ей така, в двора, в къщата му. Този човек е малко по, как да кажа, рационален, прагматичен и заедно с жена си Златка правят едно цехче за бутилиране на изворна вода. Като химик, той започва да слага вътре екстракт от лавандула, екстракт от роза. От каквито билки се сетите в района на селото, където е в изобилие от всякакви билки растат. Той започва да прави екстракти и да ги добавя към своята изворна вода. Оказва се, че човека не може да пробие на българския пазар. Монополистите са затворили всичко. Ориентира се доста бързо и започва да изнася своите води за Арабските емиратства, всички шейхове пият от тая вода, особено розовата, Китай, Япония
Японците, отваряме една скоба, за да кажа, че са луди по нашето розово масло. Те консумират розово масло. Идват тук и са най-големите закупвачи на розово масло от нашата продукция. Употребяват го, като го капват върху бучка захар по една капка на ден и смучат бучката. Защо? Какво им е казано на тия японци, те си мислят, че това трябва да се прави? Оказва се, че те много добре знаят, че розовото масло има изключително благоприятно въздействие върху човешкия организъм. Та да се върнем на човека от Орехово. По такъв начин, след като създава това цехче, което е с минимални ресурси да произвежда, той се сблъсква с не съвсем добронамереното отношение на всички съселени, на част от които осигурява работа в цеха си. Не го харесват. Бе, той е дошъл от София и ще ми прави тук води, ще ни използва водите и той има неприятности с местните власти, съдат го за някакви къщи за гости, някакви такива неща, които вместо държавата да подпомогне, защото въпросът беше зададен така, защо ние не правиме това, ето защо изведнъж върху главата на човека му се струпват неприятности, с които той трябва да се бори всеки ден, вместо да си гледа работата и да си разширява бизнеса. Факт. Започнахме нашия разговор с думите на баба Ванга. Затваряйте в буркани, не компоти, а вода. Наистина ли има лимит? Лимитът е до толкова, колкото в световен мащаб водата за консумация става все по-ограничена. Аз съм бил в няколко страни в света, където пият преработена морска вода. Това на Малдивите е правило. Не може да пиете друго. Това е единствената вода. Ами извинявайте, ама тая вода за мен не става за пиене. Какво да правят тия хора? Пият я. Нямат никакъв друг избор, защото обесоляват морска вода и я пият. Къде да вземат друга? Ние, които имаме всичко това, да се връщам ли на това, че половин България е на воден режим? Защо трябва да е така? Защо? Много ми е трудно да не използвам силни думи. Ни дигат цените на питейната вода непрекъснато. Защо? Никой не казва. Между впрочем, за това, което казах, да се отпусне малко българина. Идете в неделя край Софийската минерална баня, за да видите едно изумително явление. Там се трупат опашки от хора с огромни бидони, които пълнат от минералната вода на София и, както някои споменават, продават тази вода. Тоест, намерили са начин да си добавят и от това, че водата тече напълно свободно. Защо това да не е регламентирано под формата на свобода на експлоатация на минералната вода, аз не мога да отговоря. Това изисква мисленето на по-умни хора, които ни управляват. Дали са по-умни, не знам. Как да завършим това интервю? Затваряйте вода вместо компоти. Това така започнахме и така вероятно ще трябва да завършим. Или по-скоро газете вода, но не ходете жадни. Газете злато, но не ходете бедни. Много малко трябва, за да се изпълни тази заръка. Много хубав финал на нашия разговор. Благодаря ви. И аз благодаря. Това беше всичко от днешния Без формат. Останете с ETV и до следващата ни среща.